Становище на инженера относно реконструкцията на канализационна мрежа. Испано-български консорциум ИПТИСА контрол изпълнява надзора по проекта съгласно ЗУТ и инженер съгласно изискванията на ФИДИК. Инженера е истински впечатлен и крайно изненадан от отрицателните публични изяви на ръководството на община Сливен и от звеното за управление на проекта към община Сливен. До настоящия момент инженера е изпълнявал и продължава да изпълнява стриктно задълженията си по ЗУТ и ФИДИК, червената книга на Европа. Сключеният договор с община Сливен и нормативната уредба в България и съгласно посочените документи инженера е задължен да представлява и защитава интересите на община Сливен по отношение на инвестиционния проект. Това нормално задължение и инженера изпълнява и продължава да изпълнява по договора. През последните месеци станахме свидетели и потърпевши на различни сценарии, уронващи доброто ни име. До момента считахме за целесообразно да запазим неутралитет, да изпълняваме задължението си на представител и защитник на общината в името на успешното завършение на проекта в договорения срок и необходимото качество. Ръководството на община Сливен, звеното за управление на проекта към община Сливен и консултанта по проекта Project Management ООД. Това е консултант, който е четвърти независим консултант и е назначен, се отнасят пренебрежително към изпълнението на задълженията си. Тяхната роля трябваше да се изрази в стриктно изпълнение на договорните задължения, за да може проекта да се финализира в определен срок с необходимото качество. С действията си до момента горепосочените не изпълняват задълженията си, конфронтират се с инженера, което е предпоставка за забавяне на строежа. Цитат от един сайт, изразява становището на ръководството на общината. Там надзора е отчел 60 метра подмяна на водопровод при реално свършени 30. Това според Йордан Лечков е пряк опит за измама от страна българо-испанския консорциум, който наблюдава обекта. Става въпрос за улица Никола Карев до Бъкстон и улица Константин Стоилов според публикацията. Тези улици не е полаган водопровод и при инженера не са постъпвали искания за междинни плащания от страна на изпълнителя. Това, което лъжаха. Улицата е регионалната библиотека. Да. По отношение на начина на приемането и плащането на извършените работи по проекта от страна на община Сливен, може да се запознаете с интервюто енергична ли е енергия. Те изглеждат, четат те всичко. Наречена финансовия министър на общината пред Сливенски новини, и даже реклама правят на господин Добрев, от 8 март 2010. Категорично заявяваме, че инженера не краде, не лъже и няма да влезе в интрига, която се разиграва в момента. Не желаем да бъдем употребявани в плитани в схеми, за които не предполагаме. Нямаме никакво намерение да вземем страна в създадената ситуация, при положение, че сме изразили твърдата си позиция и работим в името на проекта и в името на гражданите Сливен. Но няма и да допуснем да не бъде петнено името ни. Не желаем в бъдеще да станем носители на прозвища, олигофрен и други подобни изразни средства. Желаем успешното завършване на проекта в срок. В името на проекта предлагаме да чуете нашето искане да се промени този начин на работа и всеки да изпълнява менените му задължения. Становището на инженера, че ако се преодолее създадената ситуация, ако всеки започне да изпълнява задълженията си, както инженера ги изпълнява, изпълнително на проекта е в състояние да завърши възложената му работа в срок и с необходимото качество.